for answers, been looking for God, been looking for signals, facing the eyes been against me, they thinking we even now. On Delhi Grass, Steven God, I'm in the stance. И здравейте, пичове! Добре дошли в първото ми видео за този канал. Директно ви пускам от лайв битката, защото няма смисъл просто да бавя. Пускам ви от лайв битката. Това ми е втория профил. Иначе съм с мейн. Главно в този канал ще снимам на Clash Royale. Да, главно на това. Приготвил съм ви Legendary Chest. Ще ми извините. Принц фак. Fucking shit. Добре, спряхме принца. Без искам натиснах битка и именно заради това. Добре. Фак. Закъснях. Както и да е. Именно заради това директно почнах от битката. Добре, Хограна ще вкара демидж тук. Ще оставя дори кулата на доста малко. Лозап, отвратителен при това. Както и е. Нека пуснем мега миньона тук. Уизард играе той, окей. Добре. Чакам да играе стрелите. Лошо ги поставих, но взимаме кулата. Окей. Твърде изи. Окей. Добре, позволявам тук да ударят. Опитам се защита по някакъв начин. Да не успея, разбира се, да. Първата битка е наша, освен... Омага! Добре. Първата битка е наша. Silver Chest и виждате, просто съм ви приготвил Legendary Chest. Magical Chest го оставям за следващото видео, защото и в следващото видео ще отворим и Magical, и след 7 честа имам Super Magical. Именно заради това. Сега Legendary като отделно видео. Нека видим, джемваме го. Моля се на майнер, обаче нека видим дали ще стане това трикчето. Нека свалим надолу. Моля се на майнер, моля се. Принц. Добре, както и е. Не е много... То не е точно това, което исках. Определено не е това, което исках. Аз определено исках майнер да ми спадне. Виждате, лава хаунт, ето и принцеската. Както и да е. Просто такъв ми е късмета. И това беше от мен, пичове. Ще се видим до следващия път. Довиждане.